И здравейте, хора! Чакай да умаля. Ще играя в Shadow Fight. Казвайте ми, ако искате да оставим историята за тези, които не знаят. Така. Мисля, както вече казах, след като превъртя, нали, самия Shadow Fight, тогава да започна да снимам. Аз съм на Шогун вече, доста съм далеч. Стараха ми така. Не съм играл на Шогун, защото е малко проценти, но и ще стигна за един клип. Ето, на Шогун съм, колкото казах. Ето диамантите. Много ясно. Така. Чакаме. Сутринта. По-скоро вчера нощта стигнах до него. Вземем това. Дефитъл идол и нова. Да, ланцил. Така, имаме нови оръжия. Да ви сте. Нямам търпение. На пръв път стигам до Шогун и съм... О, това не е енчантното. Ще си я буду обригна тия. Така. Това не е енчантното. Ще си я обригна. Което е подходящо. Така. Бързан. Вместо тая. Така. Воу. Така. Нова магийка. Върна да. Да, но ще си да пазя тази. Чакайте малко. Така. Да започвам да играем. Така. Започваме с първата битка. Гипс. Ще гледам да не съм на 15 от началото клипове. О, защо такава е? О, къде ще това е? Yes, представете на таблета на един приятел, след като му забива така, като не качва клип. Представете си, като качва, не знам дали на вас ще ми лади. Така. Така. И я бия. Така. Окей. Така. Ето, вижте. Няма никаква измама. Ето линкс. Така. Комплект дуел. Няма как да ги това двете. Няма как да се комплектнат само тия двете. Ох, чувате някакъв шум, не от мен. Така. Това се комплектва. Така. Така мисля още тая и още една битка. Защото казах, че няма да стане.
Защо не я превърта и не започна от начало? Защото не е проблем. Лонгъма, вижте хората. Аз всеки е тук. Всех тях се гледам. Вече доста по-качествено. Така, изи, лева queen. Ако се чуете защо не е толкова лесно, защото си просто не съм ги спечелял. Съм си пил. Така. Тия 2500 няколко си купих и така. Играя някъде от 2 седмици. Животът на диамант е бърз. Така се казва. Мисля и тази битка. Мисля и тази битка и стига толкова. Поне за Shadow Fighter. Миналия клип беше как да работите успешно с... Не можа да я покажа на настройките, защото както казах не се актуализира. Ето вижте магиката. Той ще се сви. Вот това ми напрежение. Само да не чук, защото не съм средоточен в играта. Говоря за вас. Не мога да съм... Аз не мога да правя две неща. Да знаете. Така. Трябва почти да съм дигнал вече този левел, да. Аз ще дигна левел и тогава ще се бия също. Не, боси. Да, така. Ще трябва да гледам кога станат 15 минути. Не знаете колко трябва да бързо да дам постоянно, защото не трябва за 18 минути, например за над 15 минути не трябва да е този клип, защото от началото ето тук за малко ми се оправи, това се случи. Ето това. За малко се. Не знам защо така лаго, просто толкова много покединки. Ако го бях цели, се беше включила магика, която имах.